Варла, може ли сега да направим една виртуална разходка в тази хибридна операционна и да ни разкажете какво представлява тя и защо е уникална и с какво е уникална? Уникална е като всяка една хибридна операционна зала, защото може да комбинира различни техники на лечение при пациентите. Обикновено в съдовата хирургия конкретно, към която аз принадлежа, можем да разделим типа на лечение на ендоваскуларно и на хирургично лечение. Хибридната операционна зала ни дава възможност това да се случи комбинирано, т.е. и двете техники да бъдат използвани. По този начин имаме уникалната възможност да помогнем на пациента на различни нива, защото обикновено засягането в артериалния сегмент, който най-често лекуваме по този начин, е на няколко нива, на няколко съдови басейна. В корема, в долните крайници и така. И реално, чрез оперативните методи се решава само по един такъв съдов сегмент. За да бъде решен повече, в смисъл по-голяма част от съдовите сегменти, самата операция трябва да бъде много екстензивна, много голяма, което е изключително товарващо за пациента. Чрез ендоваскуларната техника ние имаме възможност да работим нагоре, хирургично, примерно към корема и съответно да работим надолу ендоваскуларно или обратно. Въпрос на патология, бих казал. Залата е една класическа операционна зала, която съдържа всичките неща в себе си. Това, което е уникалното за тази конкретна зала, е апаратът. Той е първият апарат на фирма Siemens, Artisego се нарича, който има така уникални възможности в качеството на образа, който дава и възможностите, които дава на хирурзите да работят с него. Като говорим за възможности, ако трябва да го преведем на езика на диагнозата, пациенти с какъв тип патология, с каква диагноза идват тук, вие решавате проблема и да кажем, че те си тръгват здрави, живот и здраве. Основно съдовата хирургия се занимава с артериална и с венозна патология. Като най-големия бич, разбира се, който се среща и в другите специалности, причината за това е атеросклерозата. Като такава тя води до запушване на определени типове съдове, на артерии съответно и се получава хронична или може и остра артериална недостатъчност. Разбира се, за острата не винаги е причина само атеросклерозата. И съответно ние лекуваме точно това. С развитието на технологиите, въобще с ангиографските практики, байпас хирургията започна да отпада лека по лека. Защо? Защото е много по-травматична, защото възстановителният период е много по-дълъг при хирургията, докато чрез поставянето на един стент нещата стават много по-лесно, много по, бих казал по-бързо, но по-елегантно. Може така да се изрази.